Залата на Националния историко-археологически резерват Плиска за 10-ти път беше връчена наградата професор, доктор на историческите науки Рашо Рашев за археологически и научен принос на млад изследовател. Тази година неен носител стана Николай Маринов, студент от Шуменски университет. Призът бе даден в присъствието на кмета на община Шумен, професор Христо Христов. Николай Маринов е от Правец и от няколко години участва в археологически разкопки и консервация на средновековната крепост Боровец край неговия град. Какво е усещането да получиш награда на името на един такъв голям учен? Изключително. Просто не мога да се опиша с думи. Поласкан съм много от тази номинация. Така, вътрешно се радвам истински за това достоинство, което ми е, нали, така, предоставено да бъда аз носителя на наградата. Наградата професор Рашо Рашев е учредена след смъртта на големия учен от неговото семейство и се финансира с техни лични средства. Това ни дава възможност да поддържаме паметта за професор Рашев жива и до някаква степен да отдадем заслуженото за онова, което той остави като историческо наследство след себе си във фонда на българската наука. За нас това е... Ежегодното провеждане на това мероприятие е изключително, как да кажа, изключително лично преживяване. На церемонията беше представен и сборника с статии и изследвания от провелата се миналата година конференция, посветена на 100-годишнината от рождението на Рашо Рашев.